Глава 10. Неделя. Финал. Той стоеше пред хладилника, дъвчеше сандвич с яйца и гледаше какво още да извади. Навън бавно падаше сняг, беше тихо и спокойно. Той с удоволствие не мислеше за нищо. Днес се чувстваше забележително леко и добре, не искаше да мисли за нищо и вътрешно усещаше лека и топла, ласкава и пухкава пустота. Може би за първи път през последната половин година. Наспа се добре и сега с удоволствие предвкусваше как ще приведе Фред Хола, който предния ден бе по-подредил, но недостатъчно, определено недостатъчно. Стаята извикваше в паметта му стара реклама, така изглежда под микроскоп трудно за изчистване петно. Трябва да се възползвам от случая, помисли си той с приятно предчувствие. Ще подредя най-сетне книгите както трябва, събраните съчинения отделно, белетристиката отделно и по азбучен ред, научната литература на стелажа вляво. Чу се звънецът на входната врата, той автоматично погледна часовника с куковицата от дядо му. Точно в 12, дзън, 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 трябва да е някой от старите пушки. Най-вероятно Матвей със своя целеустремен нос надлъгне стото си лице. Трябва веднага да го изпрати за храна. Не бива да му дава дори да се опомни, вкъщи дори хляб няма. Оказа се, че не е Матвей, а съвсем непознат човек с таке, който го гледаше изпод трагичните си вежди с трагично черните си немигащи очи. Зад гърба му в сумръка на стълбището се виждаха още някакви хора и още не разпознал ги, Вадим се задъха и спокойствието, обзело го от предния ден, стана минало необратимо, тревогата отново се надигна и избухна като бомба в старо блато. Той дори като че за миг ослепя от този страшен вътрешен взрив, разбра кои са тези хора както кучето без думи, без имена, без названия разбира и тогава човекът с такето произнесе. Здравейте, Вадим Данилович. Наминах само за няколко минути. Ще ме поканите ли? Вадим послушно отстъпи в коридора и човекът с трагичните вежди го последва, сваляйки такето си. После от сумръка се появиха онези двамата. Отпред елегантният, в кожено пълто до петите, аристократично бледият, отвратително познатият с лакираната показалка бастунче в дясната ръка. И тогава Вадим каза хрипливо. Не, този не. Няма да му позволя. Човекът с такето тутък си без да се очуди ни най-малко и много вежливо помоли аристократично елегантния. Ераст Бонифатевич, останете навън. Моля ви. И ти, Семьон, също. Аз няма да се бавя. Ще ми позволите ли да се съблека? Попита той Вадим. Да, каза Вадим с схванато от пристъпа на внезапната ненавист гърло. Да, разбира се. Ненавистта отмина също толкова внезапно, както бе дошла, но мислите и чувствата му се мятаха в безпорядък. Този беше съвършено очевидно, именно този човек го бе мъчил, тързал, заплашвали до срамота го оплаши, до кървава диария. През последната половин година, той не беше човек, звяр, нравствен изрод, жесток палач, компрач и коз звезда шибан, свиня, етически отпадък. Сега би следвало да го удари. Но вместо това той съвършено необяснимо, въпреки разума си и логиката, изпитваше към него най-дружеска симпатия, някакъв ласкав резонанс и дори неизвестно защо, съчувствие. Беше му ясно, че този човек в момента сам изпитва мъчителни душевни мъки, защото е нравствено болен и се нуждае от най-обикновено човешко съчувствие. И на него много му се искаше да изрази такова съчувствие. Звезда в средновековието, престъпници, които отвличат деца и осъкътявайки ги, ги продават като шутове и придворни джуджета. Бел. Ред. Например, да му помогне да се съблече. И Вадим пое от ръцете му лекото кожено пълто и го окачи на закачалката, а черното мефистофелско таке с капчици от полурастопени снежинки остави на масичката под огледалото. Заповядайте. Покани го той с максимално възможното радушие и го въведе в хола, макар че отначало искаше да го вкара в кухнята, където би отишъл с някой от своите приятели. Но този не беше свой. Твърде симпатичен и явно много нуждаещ се от душевно и от и дори помощ човек, но по никакъв начин не е свой. Чужд. Напълно чужд. Пък и беше невъзможно просто така, веднага, без каквато и да е подготовка, съвсем без наказание нека дори формално показно да забрави всичките обиди и рани, които му бе нанесъл неотдавна. Очудвайки се на своите несвързани и дори противоестествени чувства, той покани госта да седне в маминото кресло, седна срещу него и с напълно светски тон го попита. Чай? С точност знаеше,
че няма да им трябва никакъв чай и никакъв светски разговор няма да проведат. Пък и не умееше да води светски разговори, но нещо го накара да зададе този въпрос и да се усмихне очаквателно в отговор на вежливия и обстоятелствен отказ. Благодаря, не, отказа гостът с най-сериозен вид. За утринен чай е късничко, а за 5 o'clock, съгласете се, е още доста рано. Той направи микроскопична пауза и се представи, казвам се Ханаф Тандилович. Нали не се познаваме? Много ми е приятно, каза Вадим. Трябваше нещо да отговори. Макар че всъщност би следвало да отвърне по съвсем друг начин. Какви непознати? От това ваше непознанство, може да се каже, ми се смъкна цялата кожа. Особено на пръстите. Впрочем това щеше да е грубо. Неприлично, неадекватно грубо. И неуместно. Мен често ме наричат аятолах, продължи Ханаф Тандилович с предишната печална непринуденост. Вие вероятно знаете това. Но така ме наричат само онези, с които не се познаваме. Да, каза Вадим. Разбирам. И сега той действително разбираше много добре, че само съвършено чужд човек, който никога не е чувал този мек, печален глас, който никога не е виждал трагично извитите вежди и дългите черни коси, обрамчващи тясното бледо лице, само безнадежден дивак и варварин, само отявлен простак, само долнопробен клошар би свързал този славен и печален човек с сумрачния азиатски прякор аятолах. Виждам, че правите ремонт. Полувъпросително, полуутвърдително произнесе гостът, озъртайки се. Да. Нещо такова. Подреждам. Вадим си спомни как бе възникнал безпорядъкът и отново почувства пристъп на злоба, но пак срещна печалния поглед на Ханаф Тандилович и злобата се изпари, замени я съчувствие и готовност да се преживява, щом се налага. Настъпи късо мълчание, 15 секунди взаимна неловкост. Печалният човек сякаш не знаеше с какво да започне нова страница в разговора, колебаеше се и вътрешно се свиваше от своята несигурност. Вадим почти физически усещаше тези колебания и тази неувереност. Би се радвал да помогне, би се радвал да каже нещо, за да наруши мълчанието, но изобщо не си представяше какво именно. Не можеше да започне разговор за света навън, нали? И си помисли изведнъж, че гостът изобщо не е толкова самоуверен и важен, както се стреми да се показва и каквото впечатление прави на пръв поглед. В него имаше някаква неуловима червоядина, някакво скрито опасение, може би дори страх. И това беше неразбираемо и неприятно, и дразнеше като забелена кожица около нокът. Преди всичко, отгърна все пак нова страница Ханаф Тандилович, позволете ми да ви поздравя. Вие извършихте подвиг, който... Да, не спорете, моля, всеки, който прави невъзможното, извършва подвиг. Вадим нямаше никакво намерение да спори, макар и да се съгласи с тези неочаквани и дори прекалени комплименти също би било някак странно. Ако не друго, поне нескромно. С удоволствие би отвърнал с някакво рекламно клише, но като че нарочно нищо подходящо не му идваше на ум и той само повдигна рамене в смисъл добре де. Какво толкова? Не си струва да говорим. Забележително е, но вие съвсем не изглеждате щастлив, каза Ханаф Тандилович удивено. Изглеждате уморен. Така си е, съгласи се Вадим, поразен от проницателността на госта. Уморен съм като Сизиф, добави неочаквано за себе си. Представяте ли си колко уморен е бил Сизиф, когато най-сетне е успял да избута скалата на върха? Брей, че красиво го формулирах, помисли си той с учудване. И как го измислих? Представям си, каза Ханаф Тандилович с готовност. Много добре си го представям и мисля, че той изобщо не се е чувствал щастлив. Щастието може да бъде намерено само по отъпканите пътища. Наистина ли? Откъде е това? Пушкин не обичал да го повтаря. Май от Шатобриан. Или от Монтен? Не помня. Стори ми се много точно казано. Щастието е любовта, семейството, приятелите. Добре известното, обикновеното, без каквато и да е екзотика. Да, много точно. Много. И отново настъпи натегнато мълчание. Темата за щастието се изчерпа, темата за Сизиф още повече. На лицето на Ханаф Тандилович се появи страдание, но той го преодоля и каза, сякаш започваше лекция. Работата е там, че в съвременна Русия голям началник може да стане или бивш партиен функционер, или така нареченият стопански ръководител, или човек от силовите министерства. Или криминален престъпник, вмъкна Вадим не без яд.
Просто не можа да се въздържи. Онзи си го изпроси. Да, разбира се. Хан Автандилович предпочете да не забелязва ехидността, а може би действително не я забеляза. Просто у нас криминалният престъпник е някаква разновидност на човека от силовите министерства, скрита, тайна, грозна сила. Но аз исках да кажа, че изключенията са възможни, макар да са малко вероятни. Нещо повече, те може би са опасни. Ще изберат, например, лекар и ето ти Папа Док звезда в руски вариант. Представяте ли си Папа Док в руски вариант? Звезда Франсуа Дювали е Папа Док, хаитиански диктатор, известен с жестокостта си, управлявал 1957-1971 година. Бел. Ред. Ами как да кажа, възрази Вадим. Виртуалната история винаги е по-страшна от реалната. Хан Автандилович безшумно изръкопляска. Много точно. Но защо решихте, че руският Папа Док е виртуална история? Защото виртуална е тази история, която би могла да се осъществи, но не се е осъществила. Тя се е осъществила. Каза Хан Автандилович проникновено и напористо. Благодарение на вас, но се осъществи. Вадим известно време гледа бледото, печално усмихващо се лице и накрая проговори. Но нали вие искахте да бъде избран интелигента? Не разбирам. Аз ли съм искал? Очуди се Хан Автандилович. Грешите. На мен ми е абсолютно безразлично, уверявам ви. Сам помислете, какво общо имам аз с това. Друг е въпросът, че самият опит да се обърне ходът на събитията. Да се обърне тръбата с голям диаметър, така, струва ми се, наричате това, е вече чудо. Да повярвам в това, първоначално бе невъзможно. Почакайте, прекъсна го Вадим нервно. Да не искате да кажете, че не вие ми поръчахте. Да обърна тръбата? Ами разбира се, че не съм аз. Вие придавате на моята особа прекалено голямо значение. Никога не бих се осмелил да ви поставя такава задача. Помолиха ме и аз не можах да откажа. Кой ви помоли? Не знаете ли? Не се ли досетихте? Не. Не ли? Хан Автандилович очевидно бе твърде затруднен. Той като че вече съжаляваше за започнатия разговор. В такъв случай не съм сигурен, че бих могъл. Защо? Няма никакъв смисъл. Няма никакъв смисъл ли? В какво? Хан Автандилович не отговори. Явно не искаше да лъже, но още повече не искаше да каже истината. След недвусмислена и откровена пауза той рече внезапно. В края на краищата какво ви пука? Не това е главното. Главното е, че всички ваши проблеми вече са решени. Всички. Вие победихте. Следователно, както казва един мой познат, можете да дишате свободно. Това беше доста пошло преиначаване на много познат стих. Всъщност, плоска шега. Сега съвършено неуместна. Но беше произнесена с внезапно демонстрирано и далеч не шеговито високомерие и Хан Автандилович стана внезапно така недостъпен и величествен, че Вадим чудейки се на себе си изведнъж се разтрепери вътрешно и откри на лицето си отвратителна усмивка. Тутък си си спомни Пушкин, дявол да го вземе, почувствах подлост във всяка вена и, за да пребори внезапното и срамно чувство, произнесе с рекламен патос. Свободно дишане. Бързо и задълго. Обаче Хан Автандилович очевидно не гледаше телевизия, затова изобщо не разбра този глупав лозунг. Той само повдигна въпросително своите трагични вежди, сякаш чакаше обяснение или поне продължение, но не ги дочака и повтори. Какво ви пука, Вадим Данилович? По-добре ми обяснете какво ще правите сега. Още ли не сте мислили за това? Въпросът бе добър, защото Вадим, разбира се, за нищо подобно не бе мислил. И нямаше намерение. Сега искаше само да разбере кой му бе поръчал и защо. Напълно безполезно и дори глупаво желание, но за това пък абсолютно естествено. А защо изобщо трябва да мисля за това? Попита той с раздразнение. Защото, каза Хан Автандилович проникновено, сега сте в известен смисъл източник на еволюция. И какво? Всъщност нищо особено. Освен че ви се налага да бъдете по-внимателен. Четох някъде, че еволюцията изяжда породилите я причини. Аз също съм го чел, каза Вадим бавно. Също някъде. Неочаквано звънна телефонът, двамата трепнаха и Вадим отново мимоходом отбеляза за себе си, че гостът само изглежда нахакан, а всъщност е напрегнат и като че очаква всеки момент неприятност. Вдигна слушалката. Ало. Андрее, каза страхобореца. Той при тебе ли е?
Да. Кой се обажда? Къде сте? В хола ли? Аха. Или в кухнята? Не, в хола. Защо? Нищо. За всеки случай, неясно обясни страхоборец. Не бой се, добави той. Дръж се още 5 минути и ние ще дойдем. Кои сте тези ние? Попита Вадим, но онзи вече бе затворил. Вадим сложи слушалката и като повдигна рамене, каза на госта, странно обаждане. Очевидно момчетата след малко ще дойдат. Каза го като извинение, но гостът го разбра по друг начин и веднага се разбърза. Разбира се, разбира се. Извинете, заседях се, а исках само да изразя възхищението си от вас. Впрочем, ето. Бръкна в пазвата си, там ръката му се закачи на нещо, той почервеня от неудобство и извади и сложи по средата на масата пачка долари с бандерол. Моля ви. Изведнъж лицето му се изкриви необичайно, сякаш го опариха с огън или видя отвратително привидение. Какво е това? Почти извика той, като скочи трескаво и вдигна стола пред себе си, за да се предпази. Вадим се огледа и също скочи. От спалнята към тях се носеше нещо черно на раета, като някаква въздухоплавателна медуза, голяма колкото длан, както се стори на Вадим. Издаваше неприятно жужене, а пипалата му висяха неподвижно като парализирани, дългото раирано тяло се разтърсваше безпричинно и над него като вертолетен винт висеше прозрачно сияние. Това беше гигантска оса. Тигров стършел. Миналото лято цяло гнездо се бе появило над терасата и той поведе истинска война с тези чудовища, дълги колкото пръст, бяха безстрашни и опасни като летяща аспида. Вадим изпъшка и отстъпи неволно. Стършелът вече плаваше над масата и се насочи право към Ханаф Тандилович, сякаш се целеше в него, бавен, страшен, неотвратим. Вадим отчаяно го ударите ръка, без да има време да помисли за възможните последствия или да се изплаши истински. Имаше чувството, че ръката му удари стиска сухи листа. Стършелът падна на масата, разтворил раираните си крака, дългият му раиран корем потрепваше, а жълтеникавите му крилца трептяха безсилно. Беше чудовищно, неестествено огромен, колкото среден пръст. Вадим никога не беше виждал такъв и дори не подозираше, че може да съществува. Благодаря, каза Ханаф Тандилович, едва мърдайки схванатите си устни, и веднага добави с отчаяние, още един. Господи! От спалнята с жужене плаваше втори, още по-голям, още по-страшен и още по-опасен на вид. Но този се движеше очевидно трудно, като улучен бомбардировач, едва плъзгащ се към родното летище, само дето след него, естествено, не се влачеше гъст дим. Летеше несигурно, сякаш слепешком, без да разбира на къде и защо. Вертолетите са душите на ударените танкове, спомни си Вадим ни в клин, ни в ръкав. Този гигантски, вял, полумъртъв бомбовоз също му се струваше нечия душа, душа на някакво подземно отровно чудовище. Не безсмъртно, а напротив, умиращо. Едва се добра до масата и падна на 20 сантиметра от първия, но за разлика от него не помръдна повече, лежеше неподвижно и безсилно върху покривката, като смачкан. Ханаф Тандилович беше вече в антрето. Обличаше си панически пълтото, не оцелвайки ръкавите. Беше болезнено сив, с сякаш внезапно появила се няколко дневна, черна като въглен брада, устните му мърдаха, бърбореше нещо неразбираемо, нещо от сорта втори път вече. И това не е случайно. Това е заплаха. Вадим му помогна да се облече, отърси такето от капките и му го подаде. Той нищо не разбираше, ситуацията му се струваше почти фантастична, не разбираше откъде се взеха посред зима тези дяволски стършели. И къде бяха досега? Под кревата? Зад дивана? В гардероба? И още по-неразбираема, почти неприлична беше паниката, ужасът, който тързаеше неговия печален гост. Всъщност, у него не бе останала никаква печал. Никакво достоинство. Само необяснима, патологична паника. Тогава на вратата се звънна и някой удари си умрук по нея. Чуха се възбудени и неприятно високи гласове, 3 или 4 гласа, мъжки, като че непознати. Господи! Възкликна Ханаф Тандилович. Тия сега ще се избият. Той разтвори вратата и на стълбищната площадка, сред вечно вонящия сумрък, осветяван само от полилея в коридора, се показаха познати лица. Андрей Страхоборец високомерно и презрително сипещ, къси псовни, Юра Полиграф прегърнал кесия с храна, румен, дори червен като ябълка, и също псуващ и Семьон по дяволите. С истински пистолет в ръка.
Те си крещяха и не се чуваше нито една разумна дума, само абсолютно грозни псовни. Хан Автандилович се преобрази мигновено и неузнаваемо. Без да губи нито секунда, той застана между тях, разперил ръце. «Стоп, стоп, стоп!» Закрещя той властно и с неочаквано висок глас. «Стига! Приберете шпагите, господа, приберете ги! Семьон, махни тоя пистолет! Веднага! Алеша!» Обърна се той към някой невидим, който, очевидно, стоеше по-долу на стълбището и вероятно също с пистолет. «Алексей, успокой се! Нищо страшно няма! Никой няма намерение да напада, нали така, господа?» Вече към страхобореца, на висок глас, но с най-доброжелателен тон и с най-доброжелателно изражение на лицето. Светата истина, прекъсвайки псовните, се отзова страхоборец, прекрасен, благороден и величествен като крал Артур. Или като сър Найджел. Или като лорд Гленарван. Беше удоволствие да го гледа човек, ако не беше треперенето в коленете при мисълта, че застиналият в класическа бойна поза Семьона също така и невидимият от тук Алеша ще открие огън на месо от своя огромен никелиран пистолет, който изобщо не мислеше да прибира. Във всеки случай ние. Страхобореца направи мощен акцент върху ние. Изобщо нямаме намерение да нападаме, но имаме намерение да защитаваме, и то много решително. Кого и от какво? Осведоми се Хан Автандилович, като направи крачка в страни и натисна надолу никелирания пищов на непреклонния Семьон. Вие прекрасно знаете кого и от какво, обяви страхобореца високомерно. Не се преструвайте. Всичко знаете. По-добре ми кажете, господине, вие днес през целия ден се сблъсквате с дребни, но омерзителни неприятности, нали? Да, каза Хан Автандилович след кратко забавене. Надявам се, че сте проявили съобразителност и сте разбрали, че това изобщо не е случайно. Значи те са ваше дело. Изрече Хан Автандилович с известно удовлетворение. Представете си, да. Господи, но защо? Искаме да оставите нашия приятел на мира. Вадим Данилович ли имате предвид? Но аз нямам никакви претенции към него. Ние сме в прекрасни отношения. Аз дълбоко го уважавам и ценя. Това вече е нещо ново, процеди през зъби страхобореца и въпросително погледна Юрка Полиграф. Юрка Полиграф трезвен като краставичка и напрегнат като преди голяма битка вече бе готов да се нахвърли върху Хан Автандилович като поинтер върху горски бекас. Той прихвана погледа на страхобореца и кимна късо и отчетливо, сякаш постави печат върху текст. И тогава страхобореца погледна към Вадим и изкриви с недоумение устни по най-комичен начин. Мамка ви, каза му Вадим с пресъхнало гърло. Най-сетне гласът му се появи. Шибани защитници. С това конфликтът благополучно приключи и високите договарящи се страни се разделиха като че доволни от себе си и напълно удовлетворени. Във всеки случай поне така изглеждаше външно. Хан Автандилович се поклони, съпроводен от Семьон и Алеша, тръгна към своя Мерцедес, а срещу тях демонстративно бавно, с чувство на голямо достоинство по стълбите се качваха. Велзевул с насмешливо победоносен вид и Матвей, който лекомислено въртеше на показалеца си синджирче с автомобилни ключове. Разминаха се без поклони и реверанси, хладно, но без взаимни нападки, без викове и вадене на оръжия. После цялата компания на старите пушки с грохот и победни възгласи се юрна в апартамента, повличайки със себе си и домакина. Изчезна напрежението от бойната схватка, стана им леко и хубаво, отпуснаха се, всички се зачервиха, весели, громогласни и дяволски доброжелателни към целия свят. Я какви зелени натюрморти! Изкрещя Велзевул, едва влязъл в хола. Откъде ги изкопахте, Вадим Данилович? Вадим мълчаливо му показа среден пръст и прибра парите в задния джоб на джинсите си беше с цип. Стършелите бяха изчезнали от масата. Сякаш никога не ги е имало. Но ги имаше. Как ти се сториха моите питомци? Продължи Велзевул, като съблече палтото си и го хвърли в пространството. Харесаха ли ти моите веспац рабро? Направиха ли необходимото впечатление? Предполагам, че нашият аятолах е напълнил гащите. Очарователни същества, нали? Бреме казал, гнездата им достигат доста почтени размери, големи почти колкото кофа. Но старият Брем не е виждал днешните стършели мутанти.
Вадим искаше да го попита къде в момента са тези впечатляващи веспа сребро и има ли опасност да дойдат отново при него през нощта, но Велзевул не го слушаше. Той вече страстно разказваше на всички желаещи да слушат и на нежелаещите също как сутринта организирал за Аятолаха малък уютен цирк, с подбрани мокрициони с Цуса Селус в главните роли. Също мутанти, разбира се. С мутантите става най-добре, те са послушни, вяли, съгласни с всичко, разбираш ли ме? Със сигурност е напълнил гащите. Гарантирам. Жалко, че никой не видя това, но аз и така зная, че негово светейшество се е насрал. Разбира се, той беше героят на деня, нашият Велзевул, клющавият, дългокракият, костеливият повелител на мухите, той е и Моахал звезда, той е и главато, той е и Толтек, достоен наследник на расата на древните атланти, с силата на словото и мисълта заповядващ на животните и растенията. Той намери цаката на непобедимия владика. Той го принуди да се откаже от злобните си замисли. Той го накара да напълни гащите. Но го слушаха невнимателно, защото беше дърдорко. Прегръщаха костеливите му рамене, тупаха го по прегърбения гръб и разрошваха и без това рошавата му грива жълтеникава като на лъв. Разчувствалият се Матвей се опита дори да го целуне. Но основно се занимаваха не с Велзевул, а с подготовката на пира на победителите. Отваряха донесените бутилки, сервираха в чини и мезетата и искаха от домакина прибори. Шумяха и се веселяха като победители. Изобщо не разбираха какво се беше случило. Струваше им се, че всички проблеми вече са решени благополучно и че именно те са ги решили. Звезда герой от романа на Лин Картертон гори пиратите от Таракус. Бел. Прев. Днес те бяха герой. Всички до един. Проследиха Аятолаха из целия град, още от сутринта. Героят Матвей бе захапал като булдог неговия ослепително бял мерцедес и не се отдалечаваше и на крачка от градината. Правеше го напълно професионално, ако не се смята случката на ъгъла на Московска и Фрунзе, когато, увлечен в преследването, едва не се хакна в мерцедеса, но Бог го спаси. Героят Андрей проведе преговори с противника на недостижима за обикновен човек дипломатическа висота. Смаза гада с лично превъзходство и вън от каквото и да е съмнение надмина по псовни Семьон с неговия посран пистолет. Що се отнася до героя Юрка Полиграф, то той беше както винаги точен, еднозначен и чисто конкретен. В чест на всички тези подвизи, пиха с бурен ентусиазъм и дори жадно, отново напълниха и отново пиха. Главите им се завъртяха. Матвей го изби на песен и незабавно запя, старинна, отдавна забравена и излязла от употреба, но винаги прекрасна песен. По пътя към Бигъл Дъбъл, по пътя към Бигъл Дъбъл, където расте сенчеста топола. И Велзевул веднага подхвана с четвърти глас. Вървеше весел момък, без да жали ботушите. Склонки му махаше тополата. Изясни се, че всички знаят тази песен и неизвестно защо станаха с чаши в ръце, тържествено, сякаш се изпълняваше любим химн. Знаеше веселият момък, чака го любимото градче, чака го родният Бигъл Дъбъл. Що за дяволия, мислеше си Вадим, старателно изпълнявайки енергичните синкопи. Какво ни стана изведнъж? Що за всеобща, внезапна и взаимна любов? Мислите му се объркаха. В ума възникна, еволюцията унищожава породилите я причини. Това следваше да се обмисли. Впрочем, защо? Може би напротив, не трябваше нищо да обмисля, а по-добре още веднъж да пие. И после отново да налее. В края на краищата майната и на еволюцията. Изобщо. Главното е, че всички тук сме братя. И завинаги. А къде бяхте вие, когато се насирах от страх? Попита той, грозно смръщвайки вежди. Къде? Само преди седмица. И изведнъж, ето, като че ви дойде просветление. И в същото време си каза, не бива така да мисля. Това е лошо. Това е недостойно. Така не бива да се мисли за приятелите. За братя. Не съди, братко. Стори му се, че се намесва Юра Полиграф. Кой, моля ви се, съди. Аз ли? И не помислям дори. Страшният съд. Районният. С решение на районния страшен съд, потвърдено от градския страшен съд и сега ще бъде обжалвано във Върховния страшен съд. О, хищни жертви на века! В края на краищата всички хора са слаби. Всички без изключение. И особено слаби са така наречените супермени. Те не са способни да се справят с себе си и си го изкарват на другите. Също слаби. Глупости. Макар. Нека да са глупости.
Нали е казано, ако искаш да те чуят, говори глупости. Андрей се приближи, прегърна Вадим през раменете и ласкаво го покани да отиде някъде с тях. Някъде надалеч, в непроизносимата далечина. Там има страна на хълмове, цяла планета от хълмове, те са хиляди, заоблени, еднакво ниски хълмчета, копринено зелени и меки през пролетта, жълтеникави, будливи, изпускащи зной през лятото, а между тях като змия, като гигантско драконовско черво се извива редица от 47 езера, по-библейски фантастични и прекрасни, едно зелено и твърдо на вид като малахит, друго неправдоподобно жълто и като че мъртво, трето черно като въглен, но когато гледаш под известен ъгъл към слънцето, твърдата стъклена вода блести с всички цветове на дъгата, сякаш не е вода, а екран на някакъв супермонитор. И там ще ловим раци. Там се въдят разноцветни и тежки като злато раци. Всъщност, те наистина са от злато, извличат злато от водата и от тинята, злато, молибден, уран. Всеки такъв рак струва 2000 долара, но нима там е работата? Ти по-добре от мен знаеш, че работата съвсем не е в парите. Зная. Но защо съм ти нужен аз? По-добре вземи Велзевул, той ще омагьосва тези раци, както омагьосва хлебарките в банята. Нали знаеш, откажи се от злото и ще сътвориш благо. Зная, откажи се от благото и няма да сътвориш зло. Какво ти благо, ще те изядат. Днес те отървахме, но утре ще се зазяпаме и, хоп, те ще те лапнат. Ти нищо не си разбрал, каза му Вадим. При мен всичко е наред. Отлично, Константине. Хайде да пием. Я по-тихо, грубари. Изведнъж се развика Матвей и когато стана по-тихо всички освен Велзевул замълчаха и го погледнаха, произнесе няколко неразбрани думи и завърши. Твоят интелигент професор побеждава с 68%, чиста победа. Ей! Попита Вадим, осъзнавайки не веднага, че се обръщат именно към него. Внимание! Кресна Матвей и вдигна лаптопа над главата си. Публикуваха резултатите. Фондът на Сорос. Професора има 68%, генерала 27%. Чиста победа още в първия тур. Кой победи? Попита Велзевул, който като правило възприемаше бавно. Разбирам бавно, но завинаги. Професора. Как така професора? Попита Велзевул и погледна Вадим. Всички се вторачиха в него, сякаш бе направил нещо неприлично. Той повдигна рамене. Та аз през цялото време се мъча да ви обясня. Каза той проникновено. Само че вие не слушате. Всички мълчаха. Като че изтрезняха. Нали ви казах, рече Вадим, обръщайки се към Андрей. Не трябва да ме отбранявате. При мен всичко е окей. Ти ли го направи? Попита Андрей бавно. Да. И какво от това? И какво от това ли? Повтори Андрей. Той пита, и какво от това? Направих го, каза Вадим. Само да можех да разбера как. Андрей каза. Той нас пита как. Нас. А Юрка полиграф рече. Тоест, излиза, че напразно се пъчихме. Или не напразно. А Велзевул каза. Мамка му. Ти самият вярваш ли на това? А Матвей попита. Е, и какво ще правим сега? Това не беше нов въпрос, но за това пък единствено правилният. Само че никой нямаше отговор на него. Точно в 2 часа, когато избирателните пунктове бяха затворени и стана възможно, започна дългоочакваният митинг пред входа на щаб-квартирата. Студът вече не се шегуваше. Ушите и пръстите мръзнеха, но под бронежилетката все пак бе топло и от напрежение от време на време по корема и гърба се стичаха капки пот. ЛД Прес не разбираше откъде се е взело това напрежение и защо. На пръв пък и на втори и трети поглед всичко беше спокойно и напълно обикновено. Множество повдигнати лица, скръгли от напрежение очи, с полурастворени усти и трескава готовност да избухнат в аплодисменти, щом интонацията на оратора подскаже това. Ораторът, както обикновено, бе на висота. Той бе напълно сигурен, че вече е победил, но скромничеше и заобикаляше острите ъгли. Все пак не успяваше да скрие самочувствието си на победител и може би за това днес бе особено добър, отпуснат и щедър, дори се шегуваше, което не си позволяваше изобщо. Тълпата не обича шегите, тълпата е винаги мъчително сериозна. Над пълния с хора площад, в лъчите на прожекторите, се издигаха стълбове бяла пара от затрупаните с сняг канализационни капаци, облачета пара излизаха и от всяка полуотворена уста, а снегът в преспите блестеше празнично. По-нататък, където прожекторите не можеха да достигнат,
поклоните на дърветата и храстите край булеварда мрачно блестеше сняг. Там също имаше хора, но бяха малко, случайни минувачи, които разхождаха кучетата си. Елдепрес още не можеше да си изясни защо се е появило у него чувството за болезнено напрежение, когато иззад черно-белите мрачно сияещи храсти изведнъж се появи ледена заплаха, от която нямаше спасение. Беше нещо, което не приличаше на нищо, заплахата вледеняваше очните ябълки и беше жълта и блестяща. Като прясна гной, но ледена. Той се вцепени, що ме усети, и от безпомощност загуби няколко секунди, но после си спомни. Същото се случи преди 2 дни и пак идваше от към храстите, но тогава изчезна толкова внезапно, колкото се появи. А днес не изчезваше. Продължаваше. Придобиваше нечовешка сила. Заплашваше да се пръсне, да предизвика гибел, безлико и неотвратимо. Нищо не можеше да направи. Да заслони професора. Да сграбчи пищния му перчем и да сгъне на две това импозантно туловище в мъхесто пълто, да го скрие. Просто да вдигне тревога. Можеше и да направи всичко това, но той знаеше, че е безполезно. Атас. Каза той по ларингофона и успя да види очуденото лице на обърналия се към него Петюня Фьодорчук. И тогава това, което предчувстваше и никак не можеше да предотврати, се случи. Там, където стояха случайните зяпачи, се появи светещо ярко петно, като че някой включи странно разфокусиран фенер. Продълговато петно, неравно, хълмисто, смътни петна. То стремително жълтеше, по него лазяха облачета пара и всичко на площада се отсвети в жълто, тълпата, парата, вдигнатите лица. Това е лице, разбра той внезапно. Нечия посмъртна маска. Златна. Непозната. Ледена влага замръзна пред очите му и той мигновено се изключи, без видима причина, без болка, без да му е лошо, само нещо внезапно опари езика и гърлото му, сякаш по невнимание пи и навряло кафе. Но не миришеше на кафе. Миризмата беше силна, непозната и неприятна. Чистилище, помисли си той отвлечено, през жълта мъгла. Сам не знаеше откъде и защо тази дума изплува в мозъка му, дума, която бе чувал 2 пъти през целия си живот и не бе произнасил нито веднъж. Чистилище, чистилище, повтаряше си той мълчаливо, мъчително опитвайки се да разбере защо наоколо всичко е жълто и защо той самият вече не стои, а седи, опрял гръб в парапета, няма крака и ръце, боли опареното му гърло, очите му са ледени и следят самички, без негово желание както Лян и Фанас, наведени като при бомбардировка, завличат в сградата дългото мъртво тяло в бяло мъхесто пълто. Насреща им, в кълбета от пара, изскачаха щабни офицери с ушашавени лица и хора от вътрешната охрана. И всичко това ставаше в жълта плътна тишина, сякаш ушите му бяха запушени с влажни тампони. Петюня Фьодорчук изведнъж закри с тялото си цялата тази няма картина, клекна, погледна го в лицето, помаха с ръка пред очите му и тампоните изчезнаха. Елдепрес разбра, че не са били тампони, а плътен, истеричен вик на стотици гърла, обединен вопъл на обхванатата от паника тълпа. Петюня го попита напълно спокойно и дори делово. Как си? Ранен ли си? Не зная, каза Елдепрес и прибра непослушните си крака. Какво беше това? Попита Петюня, помагайки му да се изправи. Не зная. Краката му бяха като от памук, но го държаха, а ръцете му бяха без ръкавици. Двете му длани бяха в отоци, раничките изпускаха гной и кръв и той машинално ги облиза като в детството си. Видя ли го? Попита Петюня. Лицето му бе румено, спокойно и изразяваше само делови интерес. Черните му коси стърчаха както винаги и както винаги той беше точен и готов за всякакъв поврат на събитията. Само пистолетът в ръката му изглеждаше не на място. Не зная, каза Елдепрес за трети път и попита, професоро как е? Според мен е мъртъв, рече Петюня. Вече не гледаше Елдепрес в лицето, а над главата му, към площада, търсейки с очи нещо достойно за внимание. Очевидно не намираше. Наистина ли не видя? Попита той отново. Тогава Елдепрес направи усилие, обърна се на 180 градуса и също погледна към площада. Там хората тичаха, крещяха и явно не знаеха къде да се скрият. Приличаха на обхванати от паника хлебарки във вана. Имаше и много такива, които не тичаха, а лежаха на снега, 20 или може би 50 човека лежаха, образувайки някаква почти правилна фигура, дълъг овал от булеварда до тук. Някои мърдаха и като че се опитваха да станат, но болшинството лежаха неподвижно. Съвсем неподвижно. Приличаха на мъртви.
Ето там имаше нещо, каза Елдепрес. В храстите. Какво именно? Казах ти, че не зная. Не видях. Защо каза Атас? Защото го подуших. Петюня го погледна, окръгли устни. Да бе, да бе. Нали за това ти плащат? А сега надушваш ли нещо? Не зная. По-скоро не. Добре, каза Петюня решително. Да идем да видим. Тръгнаха през площада, Петюня с Макаров в ръка отпред, Елдепрес след него с подгъващи се, изтръпнали кръка. Отляво, на тротуара, се тълпяха хора. Вече не крещяха така пронизително и бяха по-малко на брой, очевидно най-плашливите бяха избягали и бяха останали само неизтребимо любознателните. Вдясно, при черните тела, беше съвсем тихо, разнасяше се само суха, мъчителна кашлица, като безразборна стрелба. Усещаше се силен, горчив и съвършено неуместен мирис на стара прах или на изгоряла хартия. Петюня, усещаш ли някаква миризма? Е, на какво мирише? Мирише на това, че ние с теб останахме без работа, каза Петюня, изхили се горчиво и погледна свирепо през рамо. Той каза още нещо, но тогава в тълпата отляво се развикаха бърза помощ. Извикайте линейка. И Елдепрес не го чу, но не попита нищо. Петюня беше шегобиец, но сега не им беше до шеги. Елдепрес най-сетне осъзна какво се беше случило и откритието така изгори съзнанието му, че той окончателно се опомни. Беше се провалил. За първи път в живота си, но за това пък изцяло и напълно, без да има каквито и да било разумни оправдания. Но аз нищо не можех да направя, помисли си той отчаяно. Беше невъзможно да направя нещо. Но разбираше, че това не е оправдание. Не се и опитваше да се оправдава. Беше безсмислено мърморене, жалко мърморене на уязвената професионална чест. Никой нямаше да слуша това мърморене. Петюня крачеше бързо и скоро те бяха сред храстите, преспите и сребристите дървета. Тук беше мрачно и пусто, надалеч щъкаха някакви тъмни личности. И тихи кучета. Всички тези хора бяха с кучета. Нямаше нищо друго. Мъртвешки светеха през склоните живачните лампи. Снегът беше изпотъпкан и осеян с черни кучешки изпражнения и сред тях, в самия край на булеварда, лежеше неподвижно тяло спаднала върху снега шапка. Черен уличен пудел с влачеща се каишка бродеше безцелно. Елдепрес забеляза, че кучето трепери силно и неизвестно защо се сети за Мефистофел. Между него и черния пудел имаше някаква връзка. Но той бе забравил каква. Е, какво? Подушваш ли нещо тук? Попита Петюня, като се озърташе внимателно. Не, разбираш ли. Вече всичко е изстинало. Не зная как да ти обясня. Гледай ги как лежат, каза Петюня. Като пура, нали? Той пъхна в раменния кобур пистолета и се взираше в това неправдоподобно правилно петно, образувано от лежащите тела на заснежения площад. Това действително беше пура. Единият и край бе там, където стояха сега, а другият опираше в парапета, където сега се мотаеха хората от щаба, без палта и шапки. Сякаш език от отровен пламък бе излетял от някаква гигантска фасунка и бе изгорил всички, оказали се на пътя му към набелязаната цел. Огнемет, каза Петюня. Или някакъв газомет. Не е имало никакъв огнемет, искаше да каже Елдепрес, но премълча, защото Петюня сам знаеше, че не е имало никакъв огнемет или газомет, а е имало нещо, за което никога не са чували. И никой друг не е чувал. Повече прилича на лазер, каза все пак Елдепрес. За всеки случай. Макар да разбираше, че няма смисъл. Но защо пура? Веднага възрази Петюня. Чиба, чиба, каза той на пудела, който се приближи към тях. Марш, ти казвам. Остави го, каза Елдепрес нервно. Не го закачай. Мамка му. Не мога да ги търпя. Може би той, такова. Ето този. Петюня се наведе и пъхна два пръста в яката на лежащия, после се изправи, изтриги в сакото си и като се смръщи, поклати глава. Лицето на лежащия бе сиво, оловно, безжизнено и Елдепрес пак усети миризма на изгоряла хартия. Наложи си да клекне. Вонята идваше от тялото. Но нямаше следи от огън. Нямаше и поражения. Просто мъртвият лежеше върху омекналите си ръце с полуотворена уста и стъклени очи на тъмното, отдавна небръснато лице. Някакъв клошар. Неподвижен, захвърлен, същият както и няколкото десетки на площада. Всичките миришеха на изгоряла хартия. Или на загоряла каша. Или на опърлени коси. Но на площада все пак имаше и живи.
Двама или трима мърдаха, а един дори стана и приведен от мъчителна, раздираща кашлица, се отдалечи с олюляване. Е? Попита Петюня нетърпеливо. Очевидно все още чакаше от ЛД през откровения. Беше елементарен човек, насрахме се, добре, поне дай да съберем информация. Какво точно се случи? Как? Къде е бил? Как е избягал? ЛД през се насили да се огледа още веднъж, нищо ново не откри, заобиколи тялото, треперещото куче се замота в краката му и той внимателно го прекрачи мимоходом, си помисли, че именно него трябва да разпитат, защото вероятно всичко е видяло. По снега край храстите се виждаха множество кучешки следи, но не и човешки. Изглежда бе стреляно от пътеката, зад гърба на онзи спудила. Над главата му и над тълпата, от тук парапетът се виждаше отлично, бе театрално осветен от прожектори. Стрелял е и си е тръгнал, без да бърза, към Бела Брезова, където има малко улични лампи и където най-вероятно го е чакала кола. А може и да е тръгнал по булеварда, спокойно, без паника и суетене, между дърветата, между кучетата и разхождащите ги. Не разбирам едно, каза той на Петюня. Аз го усетих. Определено. Но защо бях сигурен, че нищо не може да се направи? Нито да го прикрия, нито да го скрия, нищо. Беше безнадеждно, разбираш ли? Той замълча, защото не можеше нито да разкаже, нито да обясни както трябва. Пък и самата идея да се обяснява с Петюня беше безсмислена. Какво общо има той? Спести си обясненията за бъдещето, помисли си ЛД през неприязен. Сега цял живот има да пишеш обяснения. Най-добрият приятел на президента. А какво можех да направя, пита се. Задачата ми беше да го надуша. Надуших ли го? Да. И какво? Ами нищо. Нищо не можеше да се направи. Ето това никога и на никого няма да мога да обясня, помисли си той с отчаяние. Как да обясня откъде съм разбрал, че нищо не може да се направи? Ами ти, каза той на Петюня. Нима нищо не видя. Съвсем? Петюня поклати глава. Съвсем нищо ли? Той очакваше сериозен отговор. Но откъде на къде? Петюня обаче отговори, напълно сериозно, макар и кратко. Нищо не бил видял. Всичко било нормално. После чулата си веднага според инструкцията се обърнал, за да прикрие обекта, но професор вече падал, както бил с вдигната ръка. Тогава го подхванали Фанаси Толян. А ти стоеше на колене и като че се опитваше да се прехвърлиш през перилата, но носле се обърна и седна. И сякаш се изключи. И не видя изстрела. Нямаше изстрел. А какво имаше? Нищо нямаше, каза Петюня Фьодорчук. Изведнъж едни взеха да падат, други се разкрещяха и се разтичаха като хлебарки насам натам. Абе мареше от тук. Изсъска той с омраза и ритна подила, който отново се бе приближил. Песът изквича, отскочи и се втурна да бяга нагоре по булеварда с наведена глава, отпуснати уши и нос в снега. Сякаш искаше да намери там нещо жизнено важно. Каишката се влачеше след него, подскачайки по замръзналите изпражнения. ЛД през се загледа след кучето и си помисли, дали да не го прибера вкъщи заради малкия Сережа. Голяма радост ще падне. Но и това не биваше да прави заради алергията, мамкай. Абе шибан живот. Нищо не бива и нищо добро не го чака в бъдеще, само гадни неприятности. Все още гледаше след тичащото куче, когато завиха, затрещяха, светнаха светлините на изпълнилите площада милиционерски коли и линейки. Лирическо отстъпление номер 6. Животът продължава. Не познавам с подробности болестта й. Зная, че имаше рак. Бяха я оперирали, като че успешно. Зная, че от тогава тя чакаше завръщането на рака, дочака го, изтърпя втора операция, също като че успешна. Сигурно го очаква и сега, ако изобщо чака нещо вече. Помня я млада и прекрасна. Бях влюбен души в нея, както и цялата ни бригада. Пърхахме около нея като лейб хусари и се втурвахме огънче да й предложим, остроумничехме, фукахме се, а после, когато тя излизаше, се гледахме с омраза. Какво ни става, момчета? Пред очите ни тя се превръщаше в суха вещица с нос като клюн и дълга белезникава брада. От предишната жена останаха само ореховите очи и кадифеният и глас, но и това беше достатъчно, за да й се възхищаваме. Веднъж, точно се беше върнала вкъщи след втората операция, случайно я чух да му казва ужасена: «Ето това съм аз, погледни». Бяха в кухнята.
На масата лежеше изкормена кокошка, бяла, гола, с настръхнала кожа и безсрамно черно отвърстие между краката. Изкормена кокошка, каза тя с ужас и повтори, изкормена кокошка. От тогава и започна да пие. Безкрайни пасианси на кухненската маса. Ликьори. Настойки. А после и водка, по бутилка на ден, а след време и по две. Транзистор на перваза на прозореца, слушалки на ушите, върху му шамата разпилени карти, полупразна бутилка и чаша, това беше обикновеният вечерен натюрморт. Мислех си, че слуша музика, но веднъж, когато заспа на масата, взех внимателно слушалките и чух чист детски глас, Аве Мария Грация Плена. Доминус Тейкум Бенедиктато ин Мулиерибус ет Бенедиктус Фруктус Вентристо Иезус. И детски печален хор подемаше, Санкта Мария Матер да Юре Пронобис Пекаторибус. После тишина, космическо мълчание и отново, Аве Мария Грация Плена. Извиках го и той с усилие я довлече до кревата, вече беше отслабнала, но все още едра и тежка. Сега се избръчкала като изпуснат балон. Роберт сгъна разпечатката на две, още веднъж, замисли се за секунда и решително я скъса на малки парченца. Няма на кого да я покаже. И на никого не му трябва. Животът продължава. Животът все пак продължава. Неделята свършва и идва понеделник. Дали да не звънне на Тендис да му напомни или вече достатъчно говориха. Достатъчно е, реши той. Стараеше се да не мисли за утрешния ден, за пердената болнична стая, болезнената жълтина на нощната лампа, мъртвешкият дух на шиба на неопределеност, още не е смърт, но вече не е живот. Мисли за друго, заповяда си той и се послуша, взе листовете с днешната порция от последната статия на сенсея, очите му пробягаха по полупознатия текст, сенсеят бе променил някои неща и ги бе допълнил за по-голяма яснота. Нищо няма да се промени, докато не се научим да управляваме тази космата, мрачна, нагла, ленива и хитра маймуна, която седи във всеки един от нас. Докато не се научим да я възпитаваме. Или да я усмиряваме. Или поне да я дресираме. Или да я лъжим. Само нея предаваме на децата и внуците си заедно с гените. Само нея и нищо друго освен нея. Аз съм стар хакер и зная, че не съществува програма, която да не може да бъде подобрена. Но какво означава да подобриш, когато става дума за ДНК? Но изумително е, че всички са доволни. Или почти всички. Или почти доволни. Недоволните стенат, плачат и ридаят, молят се, изпадат в пристъпи на човеколюбив и не са способни нищо да променят. Светци. Принасящи се в жертва. Безсилни фанатици. Не разбират, че възпитаните никому не са нужни. Във всеки случай за сега не са нужни. Това е като неграмотността, аналогията е изчерпателна. Хилядолетия неграмотните хора са били нещо най-обикновено и това положение е тревожило само светците и фанатиците. Трябвало е нещо много съществено да се промени в социума, за да стане грамотността необходимост. Нещо фундаментално важно. И тогава, като че след жест на Мойсей с жезъла, за някакви си 100 години всички се ограмотили. Може би възпитанието също за сега не е необходимо на нашия социум. Не са ни нужни търпимите, честните, трудолюбивите, не са ни нужни и свободомислещите. Няма никаква нужда от тях, при нас всичко е наред и добро, нека ме управляват. Нямам нищо против. Но нека да е така, че да не забелязвам. Нещо загадъчно и дори сакрално трябва да стане с този свят, за да му стане необходим възпитан човек. Да стане нужен на човечеството. На себе си и на ближния си. И докато тази тайна не се реализира, всичко ще си върви по-старому. Шибана верига на времето. Поредица от привични пороци и нравствена нищета. Ненавистен труд с пот на челото и шибан живот за заобикаляне на ненавистните закони. Докато не възникне необходимостта този порядък да бъде променен. В Русия действат само два закона. Закон за запазване на енергията и закон за безсмъртието на ентропията, но дори и те, според нуждите, биват успешно нарушавани. Роберт не поправи нищо, макар че му се щеше. Нека утре сутринта сам го прочете и сам го поправи. Алтруизмът е егоизъм на благородния човек. Ние сме алтруисти, но не до такава степен, че да поправяме обреченото на поправяне. Животът продължаваше. Бе време да направи инжекцията и да си върви вкъщи. В спалнята бе тъмно. Загърнат с халата, сенсеят лежеше свит на кревата с лице към стената и се преструваше на заспал. Над него слабо проблясваше лакът на картината на Пиросмани, за която казваха, че е оригинал. На Роберт най-много му харесваше названието й.
Наричаше се студена бира с големи печатни букви. Време е за инжекцията, сенсей. Каква инжекция? Защо? Тъмно е. Нищо, такава мишена не може да се пропусне. Освен това можем да запалим лампата. Това не е истина. Възможен ли е някакъв достоен компромис? Измъченият хумор на безпомощния старец, завриян в тъмния ъгъл, от който има само един изход, утре, в понеделник, в дома на страданието. Аз не правя компромиси, високомерно отвърна Роберт, разопаковайки спринцовката. Сенсеят внезапно попита все така с лице към стената. И вие ли ме осъждате, Робин? Ами как, разбира се, каза Роберт. За какво именно? Но застана на штрек, гласът на сенсея никак не му хареса. За това, което направих с Вадим. Така ли? Нещо сте направили с Вадим? Роберт все още се опитваше да говори шеговито, макар че вече нямаше съмнение, че става дума за сериозни неща. И изведнъж разбра. А вие не забелязахте ли? Забелязах, бавно отвърна Роберт. Току-що. Смятате ли, че беше прекалено жестоко? Има ли значение какво мисля аз, промърмори Роберт. А може би не промърмори, а само го помисли. Вие сте лениви и не сте любопитни. Бог ви е обсипал с цялата си щедрост, както никой друг, а вие се спряхте. Припомни си лицето на Вадим, не лицето, а физиономията му, мокра, измръзнала, посиняла, физиономия на непристойно, до отвращение изплашен човек. И воня на куча от него. И гласът му, молещо гласче на битлакей. Станахте самодостатъчни, не желаете да летите, напълно сте доволни, че скачате по-високо от тълпата, вие сте доволни, дори най-недоволните между вас. Но следва ли заради това понякога да ви пришпорят? Да не се застоите? Сигурно. Ако никога не хвърлиш човека във вода, той няма да се научи да плува, макар че умението да плува е заложено в него от самия Бог. Ако не ни накарат с ритници да отидем на зъболекар, така и ще си ходим с дубки в зъбите. Впрочем, какво значение има сега? Той го направи, постигна своето, а сега се измъчва. Вадим сега ходи и се перчи, той е победител и всичко е зад гърба му. А този странен старец се измъчва, защото не е сигурен и никак не успява да убеди себе си, че достигнатата цел оправдава средствата. По друг начин с нас не може, каза Роберт с максимално дълбоко убеждение в гласа. В името на победата всичко е позволено. Сенсеят слушаше. Внимателно. Постигната цел оправдава средствата, каза Роберт. Беше му неприятно да лъже. А в края на краищата може би и не лъжеше. Вашето време изтече, каза той бодро и счупи главичката на ампулата. Разочарованието е горестното чедо на надеждата, каза сенсеят. Продължаваше да лежи с лице към стената. А не може ли по-късно? Преди да си тръгнете? Аз вече си тръгвам. 11-те. Помощ. Празникът свърши. Рече сенсеят, повдигайки халата си. Глава 11. Декември. Третият понеделник. Изобщо няма време. Тръгнаха точно в 10, по пътя повечето време мълчаха. Сенсеят седеше на обичайното си място най-безопасното, отзад, вдясно и мълча през цялото време, само в началото, сядайки тихичко, поздрави Тендис. Новината за случилото се с интелигента просто го смаза, Роберт никога не го бе виждал толкова тих и покорен. В ранното утро от името на Аятолаха се обади някакъв доброжелател и поднесе новината. От тогава той нищо не искаше, беше съгласен с всичко и само кимаше, като че кълвеше с носа си, при това всеки път с известно закъснение, сякаш думите не достигаха веднага до него. Оказа се, че Тендис знае за вчерашната случка всичко, че дори и повече. От своите осведомители. За подробностите премълча и като видя сенсея, съвсем млъкна. Караше необичайно внимателно, не говореше и само от време на време процеждаше поредното мамка му и енергични жлъчни подмятания по адрес на шибаните заледявания, обледявания, замръзвания. Но Роберт вече съвсем не му беше до разговори. Мислеше за странните превратности на битието, за нещастния интелигент професор, за горкия ядозуб, но най-вече за това какво ще стане, когато пристигнат на мястото, ще го повикали сенсеят с себе си в болничната стая, или всичко ще се размине някак. Категорично не му се искаше да влиза в стаята. Спомни си станалото му съвършено чуждо лице с землист, свят, сбръчканата уста, дългите белезникави коси по бузите, болезнения поглед на безпомощно животно.
Костеливата груд, показваща се под сивата риза. Горчивата миризма на урина. Безжалостно нещо е нашият ежедневен живот. И бедата не е в това, че ние се променяме. Бедата е в това, че той нас променя. Всички. Винаги. Без капка съжаление. И безпощадно. Пристигнаха точно в 12. Тендис остана в колата. Сам. Пред сградата нямаше никого. Под снега елхите бяха тихи и тъжни, на широкото входно стълбище не се виждаха посетители, не се разхождаха и болни сфински шейнички. Пред вратата на стаята сенсеят спря Роберт и му каза тихо. Изчакайте тук. Само не си тръгвайте, моля. Може би ще ви извикам. И не искам да ми пречат. Роберт, естествено, се подчини. Пое си дъх. Отдалечи се от вратата, седна в тежкото кожено кресло в дъното на хола до масичката с списания и видя кривото си отражение в екрана на гигантския неработещ телевизор. Задъвка устната си, взе, без да го гледа и без да го вижда, някакво глупаво списание. Срамът щипеше очите му. За какъв дявол? Не съм длъжен да присъствам. Не съм лекар. И не съм му роднина. Но знаеше, че това му е задължение. Това, както и много други, неприятно, неапетитно, горчиво и срамно. Но все пак не толкова срамно като облегчението, което чувстваш, когато успееш да се измъкнеш. Никога не се щадете, спомни си той. Всеки от нас е достоин за съжаление, но да се само съжаляваш е недостойно. Тук бе невероятно, неправдоподобно, звънящо тихо. Като в приказено магьосен замък. Неестествено тихо, светло, пусто и миришеше като в ботаническа градина, на приказка и подправки. Не се чуваха властно свободните разговори на медицинския персонал, нито пошляпването на чехлите на прегърбени пациенти, нито подвиквания на санитарки, търкащи квадратните километри на тукашния линолеум, нито следа нямаше от своеобразната атмосфера на голяма, дори и най-привилегирована и скъпа болница. Всъщност това не беше и болница. Беше хоспис за богаташи. За много богати. А може би дори не и хоспис. В хосписите доживяват дните си безнадеждните. А тук беше дворец на надеждата. Дом на най-последната надежда. Първите 5 минути нищо не се случи. Той прелистваше списанието с ярки гланцирани страници, с снимки на разкошни автомобили и жени, с блестящи небостъргачи, специфични текстове, предназначени за специфични читатели. Поглеждаше разсеяно към коридора, местеше протегнатите си крака, стараеше се да не се вслушва в неясния глас на сенсея зад вратата на стаята. Гласът му внезапно изкристализира от тишината, или сенсеят не бе затворил плътно вратата, или звукоизолацията тук не струваше. Нищо не се случваше. Екзотичните растения, разположени вляво и вдясно от гигантския прозорец, излъчваха тропически ухания. От прозореца се виждаше заснеженият паркинг с няколко лимузини и шестицата на Тендис, без сняг, но мръсна. От ауспуха се извиваше къдрав дим. После в коридора вляво нещо се раздвижи. Из-за дъгъла се показа медицинска количка стъклена етажерка на колела и заедно с нея класическа, направо като от плакат, медицинска сестра монахиня с калимавка с неподвижно лице и свити устни. Щом като ги видя монахинята и количката, Роберт веднага разбра, че идват именно към стаята с сенсея и следователно се налагаше спешно да вземе мерки. Той стана и застана пред стаята с гръб към вратата. Неизвестно защо взе с себе си изписанието, нави го на руло и заудря с него по лявата си длан. Така сякаш искаше да подчертае здравината на своята позиция и абсолютното си нежелание да я изостави. При това се чувстваше доста глупаво. И несигурно. Монахинята и количката се приближаваха, бавно, неотвратимо и абсолютно безшумно, сякаш плаваха над пътеката. Чашките и колбичките на етажерката потрепваха беззвучно, неподвижните безцветни очи на монахинята гледаха непреклонно покрай него. Роберт мислено настръхна. Предварително. Предчувствайки. А зад гърба му, зад вратата, гласът на сенсея стана напълно различим и без да иска, Роберт чу, нищо няма да се промени, докато не се научим да правим нещо с тази космата, мрачна, нагла, ленива маймуна. Гласът отново стана неясен, сякаш сенсеят се разхождаше насам-натам из стаята и сега се бе обърнал с гръб към вратата, а монахинята се приближи плътно и се вторачи в Роберт със своите безцветни очи копчета. Погледът ти беше взискателен и неодобрителен. Току-що бе открила пред себе си препятствие и сега с хладно нетърпение чакаше то само да се разтече и да изчезне. Извинявайте, но не може да влезете тук, каза и Роберт,
преодолявайки естественото желание да отстъпи пред жената и медицинския работник. Анализ на кръвта, каза монахинята, почти без да отваря уста и също като досега, гледаше през него. Не сега, ако обичате. Сега не бива. Назначен е за сега. Моля ви, каза Роберт. Не сега. Сега не може. Добре, внезапно се съгласи монахинята. Ще дойда след час. Само да не яде. И като се обърна, пое беззвучно по коридора, бяла като призрак, с неестествено изправен гръб. Сенсеят зад вратата възкликна внезапно. И най-поразителното е, че всички са доволни. Вратата действително не беше затворена плътно. На Роберт му се прищя да я затвори, но съобрази, че ще вдигне шум и ще се получи неловко. Поколеба се, не знаеше как да постъпи. Още повече, че внезапно му стана интересно. Това е като неграмотността, представи си за миг. Хилядолетия неграмотните хора са били правило. Трябваше нещо да предприеме. Веднага е решително. Но не предприемаше нищо. Слушаше. Подслушваше грозно. Но всъщност и не подслушваше. Той слушаше. Съвсем не беше като да го чете. Шибаният ход на времето. Верига от пороци и нравствена нищета. Ненавистен труд с пот на челото и шибан живот за заобикаляне на ненавистните закони. Докато не се наложи този порядък да се промени. Тогава сенсеят очевидно забеляза, че вратата не е затворена, гласът му се приближи и тя се хлопна. С щракане. Но без да скърца. Роберт въздъхна и се върна към креслото си. Захвърли навитото списание на масичката, седна и протегна крака. Не че речта на сенсея съдържаше нещо ново, но определено правеше впечатление и силно впечатление впрочем. При това най-впечатляващото разбра той внезапно беше усещането за мъртва тишина в отговор на откровенията на сенсея, сякаш той репетираше някаква Нобелова лекция, предогледало в празен коридор. Или може би тя днес е на себе си? Тя идва на себе си. Макар и много рядко. И с всеки изминал месец все по-рядко. При сенсея също имаше нещо ново. Има, не дай да спориш. Наравно с старото. При това с отчаяние и страдание. Нещо загадъчно и дори сакрално трябва да се случи с този свят, за да му стане нужен възпитан човек. На човечеството. На себе си да стане нужен. И докато тази тайна не се реализира, всичко ще си върви по-старому. Верига от гадни пороци и нравствена нищета. Ненавистен труд с пот на челото и шибан живот за заобикаляне на ненавистните закони. Докато не се наложи този порядък да се промени. Но бедата е там, че ние не знаем какво е необходимо на нашия беден, свински свят и какво е нужно да се случи с него, че да поиска най-сетне възпитан човек. Ние още маса неща не знаем. При това доста по-елементарни. Например, знаете ли вие, че Уолтер Скот е писал своите най-знаменити романи с псевдоним, по-точно казано анонимно? Че кървавият Пол Пот поначало е бил мек, интелигентен, скромен човек, любящ, дори нежен баща и като млад се наричал Сарот Сар. Много работи ние не знаем. Кои са били предсмъртните думи на Василий Львович Пушкин, знаете ли? Никой никога няма да се сети. Колко скучни са статиите на Катенин. Казал той, преди да издъхне. Ето как трябва да се обича литературата. Той се опита да си спомни още нещо, от неотдавна прочетеното, и дори успя. Беше нещо за ацтеките. Но в коридора войските на противника отново започнаха да се прегрупират и той се посвети на скучната реалност. По пътечката бавно, но сигурно се приближаваше доста странна двойка. Ролята на стъклената етажерка сега се играеше от инвалидна количка, а тази на монахинята от монах, нисък, но очевидно много як, широкоплещест, човек в черен анцук с неразбираема червена емблема, а в количката седеше нещо съвършено абсурдно, инвалидно тяло, цялото в синьо, с сребро и злато, с сребърни и златни дракони от главата до петите, гол бял череп, с рошава черна брада, с неестествено огромни черни очила, закриващи половината лице. Сега пък тези, помисли си Роберт с огорчение. Стана и зае поста си с гръб към вратата, старайки се да се държи уверено и независимо като истински бодигард. Тендис трябваше да е тук, помисли си мимоходом. Хич нямаше да е зле. Противникът се приближи и сега Роберт можеше да види очите на онзи, който буташе количката. Неприятни очи. Вълчи. Или по-скоро змийски. Равнодушни като на земноводно, при това прозрачни, светли. Да, без Тендис няма да се справя. Роберт извади мобилния си телефон. А може би не идват при нас?
но те идваха именно при тях. Количката спря на крачка от вратата и косматият инвалид каза с висок, малко дрезгав глас. Здравейте, скъпи мои. Идвам при Стен Аркадиевич. При господин Агре. В този миг Роберт го позна. Това беше самият велики изцелител, името му бе Льошка Калошка, при когото бяха водили Татяна Олеговна без никаква полза. Само дето бе обрасъл с косми като командант Че Гевара. И се беше обзавел с бодигард. Господин Агре сега не приема, каза му неприязнено Роберт. Нищо, нищо. Мен ще приеме. Господин Агре помоли да не го безпокоят. Роберт говореше почти механично и гледаше с крайчеца на окото си вражеския бодигард, като трескаво си мислеше, да натисне ли копчето за тревога, или още е рано. Скъпи мой, говореше през това време изцелителят с дрезгав глас и успокоително ръкомахаше с белите си длани. Всичко е наред. Стен Аркадиевич ми определи сега. Има заповед да не го безпокоят. Аз ти обяснявам, че той ме чака, неразбрани човече. Беседата явно не доведе до взаимно разбирателство и живото въображение на Роберт му нарисува непривлекателната картина на неизбежно приближаващо се насилие, удар в болезнена точка, въздействие върху отключващата точка и прочее прелести, описани в съвременната литература, посветена на гангстери и килъри. Той натисна копчето за тревога на мобилния и, така да се каже, определи съдбата си. Аз, скъпи мой, не обичам да ми пречат. Повишавайки дрезгавия си глас, провъзгласи напористият инвалид, но тогава, слава богу, вратата се отвори и се появи сенсеят, като бок от машина. Лицето му беше угрижено и напрегнато до неузнаваемост и той каза. Алексей, чакам ви. Влезте. Сам. Добави той веднага, долавяйки движението на плещестия монах с змийските очи. Засуетиха се. Количката не мина от първия път през вратата, наложи се разкошният инвалид Алексей да маневрира. Той въртеше с двете си ръце никелираните колела и мърмореше. Сам, да, разбира се, сам. Виждате ли, скъпи мои, а вие не ми вярвахте. Стен Аркадиевич, аз му казвам, че сте ми определили среща, а той стои като Мамаев курган. През това време отляво по коридора вече се приближаваше почти неестествено бързо намусеният тендис, готов на най-лошото. Но тогава количката влезе в стаята, вратата се затвори и в коридора останаха тримата бодигардове, леко запъхтени и все още на штрек. Напрежението вече ги напускаше, отиваше си като въздух от спукана гума. Като болка. Като шок. Плещестият монах за последен път ги измери с прозрачните си, абсолютно равнодушни очи, обърна се наляво и се отдалечи към телевизора, седна срещу него, взе от масичката вестник и веднага го разтвори бързо и нетърпеливо, сякаш беше зажаднял за новини. Нищо друго не им оставаше, освен и те да се върнат на изходни позиции. Роберт се върна към креслото си, а Тендис застана до прозореца между палмите и се загледа към паркинга. Мамка му. Произнесе той с досада. Не заключих колата. Разбързах се и забравих. Притрябвала е на някого твоята таратайка, отвърна Роберт, без да се обръща. Я стига. Моля, без фамилиарности. Тендис се отдалечи от прозореца и седна до него. Извинявай. Роберт наблюдаваше изпод вежди потенциалния противник и въображението му отново нарисува малко привлекателни картини. Замълчаха. Двамата наблюдаваха как потенциалният противник прелиства вестника. Паметта ми нещо се скапа, каза Тендис. Непрекъснато забравям. Имена, адреси, явки. Не, наистина. Преди известно време, представи си, забравих фамилията на клиент. Въртеше ми се на езика, но, мамка му, не можах да се сетя. Това се нарича шперунг, обясни Роберт разсеяно. Заекване на паметта. Това вече го зная. Да го запомниш не е трудно, но да си го спомниш е трудно. И така нататък. Цитираш ли ме? Скоро по количество на мои цитати ще изляза на първо място сред вас. Вече си излязъл, мамка му. Лицето, приближено до тялото. Само тебе цитираме. Тогава се чузвън на мобилен телефон и потенциалният противник измъкна апарата от джоба си. Говореше тихо, но се чуваше добре. Но това, което говореше, нямаше смисъл. Бялата ли? Ами да, сребристата. Да. Само, дето я нямаше в долното ляво. Вчера. Разбрах. Да. Да. Ще бъде изпълнено. Да. Скри апарата и, без да обръща глава, се отдалечи, с бързи крачки по коридора, по който бе дошъл преди 10 минути. Кои са тези, не разбирам.
каза Тенди замислено. Познаваш ли ги? Нямам представа, излага Роберт, за да избегне глупавите изморителни обяснения. Имам чувството, че този в разкошния халат съм го виждал някъде. В филм може би? В реклама? Вторият ти е ясен, предполагам. О, да, каза Тендис. Тук, мамка му, разумни въпроси няма и не може да има. Роберт не възрази и Тендис, понижавайки глас, попита. Кофти ли е? И кимна към стаята. Не зная, отговори Роберт. Не видях. Мисля, че е кофти. Пак си кривеше душата, но не искаше да обяснява за Нобеловата лекция, която сенсеят четеше на полутрупа. Мамка му, рече огорчен Тендис и двамата замълчаха задълго. После Тендис попита. Как ти се струва тази история? Имам предвид с интелигента. Роберт повдигна рамене. Да, господа, каза Тендис. Наистина, неестествено заченатото неестествено завършва. Роберт възрази почти безразлично. Какво му е толкова неестественото, отгърмяха го като проста мутра. Ако се абстрахираш от детайлите, разбира се. Не, скъпи, не е така. Не като проста мутра. Съвсем не. И работата не е само в подробностите. Ако ненавистните погледи можеха да убиват, населението щеше силно да намалее. Ядозуб го можеше. Той беше Олга Хорха, само дето вие не искахте да повярвате в това. А знаеш ли кой го охраняваше? Интелигента де? Ел де Прес. Лично. А кой е той? Очуди се Роберт. Защо не го познавам? На. П. П. Тендис нарисува във въздуха три букви с точки. Най-добрият приятел на президента. Някой от нашите ли е? Досети се Роберт. О, да. И не е кой да е, а Серьога Вагел. Идеалният бодигард. Не го познавам. Естествено, той никога не общува с нас. Или по-точно рядко. Какво ти рядко? Никога. С тебе никога. А с нас, обикновените хора, общува, но рядко. И защо не го е спасил, като е идеалният? Или е специалист само по президентите? Там е работата, мамка му. Точно там. Очевидно срещу ръжен несерита. Който нищо не прави, той не бърка. Цитира Роберт и отново млъкнаха. По коридора прошумоля отдясно наляво още една монахиня и тази скалимавка с дебел сноп листа в ръка. Беше тихо, като в приемната на някакво високо превъзходителство, но колкото и да напрягаше слуха си Роберт, от болничната стая не излизаше нито звук и бе абсолютно невъзможно да си представи какво прави там онзи странен инвалид в син халат, с сребърни дракони. Тогава Роберт ни в клин, ни в ръкав, но по принцип ясно защо си спомни неотдавнашния разговор между сенсея и човека, изпратен от аятолаха по повод на интелигента, когато наричаха дружно и без да се наговарят нашия професор. В икономиката нашият професор притежава по-скоро убеждения, отколкото познания, бе казал тогава човекът на аятолаха. И сенсея вежливо отбеляза, че това звучи като цитат. То си е цитат, рече човекът на аятолаха излъскан, с дълго лице, с дълги ръце, изобщо дълъг, страшно вежлив и много елегантен, от лакираните си обувки до употребяваните цитати. Но съгласете се, че е цитат на място. Така ли? И откъде е? Представете си, не помня. Имам странна памет, добре запомням текстове, но изобщо не помня откъде са цитатите. Тогава сенсеят погледна Роберт и Роберт не го подведе, Андрежит. От земята на Ватикана. В превод на Лозински. Цитатът не е съвсем точен. Благодаря, каза му сенсеят и отново се обърна към човека на аятолаха. Очевидно заговориха за подробностите, сега вече е ясно за какви. Как по-ефективно да постъпят с горкия Resulting Force, във всеки случай Роберт бе изпратен да прави турско кафе. Все пак жалко, каза внезапно Тендис. Разбира се, че е жалко, съгласи се Роберт. Той, горкият, така се измъчи, и то напразно. Но за това пък се научи да обръща тръбата. Коя тръба? С голям диаметър. Абе аз не за него. Каза Тендис с досада. Мамка му. С него всичко е ясно. Аз за завалията ядозуб. Зная всичко за него. Повече от вас. И той е едно зрънце. Знаеш ли, че веднъж пред мен взе да разсъждава защо с удоволствие гледа кученца и котенца, а от малки деца му се повръща? Защо до сълзи млъжал за болно куче, а за някой клошар никак? Казва как старица разхожда мопса си, стар като египетски сфинкс, съвсем вече схванат, на мопса се чувства, а старицата и в ковчег би гледал с отвращение.
Тогава му казах, може би просто много обичаш животните, Олгоша дробна черта Хорхоша. И знаеш ли какво ми отговори? Не, каза той. Аз просто никак не обичам хората. Изобщо не ги обичам. Никого. При това ме погледна, като че вижда купчина пресни лайна. Изобщо без да се притеснява и дори предизвикателно. Да, страшно симпатичен беше човекът, лека му пръст. Само че за какво му беше да трепе интелигента? Ти ли, мамка му, ме питаш? И защо всъщност смяташ, че е трепал някого? Може би той по такъв, мамка му, сложен начин се е самоубил? Това възможно ли е? Осведоми се Роберт. Откъде, мамка му, да знаем какво е възможно и какво не, когато става дума за Homo sapiens? Според мен да се помни всичко, както помниш ти, изобщо не е невъзможно, мамка му. Или да управляваш хлебарки, като нашия велф. Разбрах. И? Край. Разбрах те. Разбрах какво искаш да кажеш. Една минута. Роберт стана. Отляво се приближаваше потенциалният противник, с бърза крачка, енергично, напористо, и зад гърба му като хоругва, като рицарски плащ се виеше и трептеше във въздуха сребрист шлейф, някакво леко, полупрозрачно мержелеещо се покривало. Противникът беше прегърнал с две ръце доста дебел рулон от тази материя. Всичко това изглеждаше доста странно, но на Роберт в момента не му беше до подробности, макар и странни. Втурна се и застана пред вратата. Аз само да го предам, каза вражеският бодигард с неочаквано умолителна интонация. Роберт мимоходом отбеляза, че мъжът никак не се е задъхал, сякаш изобщо не е крачил бързо, почти тичайки. И изражението на лицето му бе напълно човешко, а не на вълче. И изобщо. Роберт сви устни и като се обърна, тихичко почука на вратата. Тя се отвори мигновено, сякаш там стояха и чакаха с нетърпение това почукване. Зад вратата цареше непрогледна тъмнина, лъхна го жега като от сауна. Сенсеят вече протягаше дългите си жадни ръце и мърмореше нетърпеливо. Давайте! Хайде! Какво има? Роберт се вкамени. До него изшумоля копринено сребристата тъкан, докосна лицето му слабо изпукаха статични заряди, а той не можеше да откъсне очи от мрачното видение, на слабата светлина на нощната лампа, изправена като готическа фигура, гаргойл, горгона, харпия, с черни ръце върху одеялото в постелята, седеше мумия с полуотворена хлътнала уста, с разрошени като сухи кълчища коси, тъмножълта, мъртва, а кръглите и неподвижни очи светеха в червено. Вратата се хлопна и Роберт въздъхна, идвайки на себе си като след кратко безсъзнание. Вражеският бодигард мърмореше нещо на ухото му, но той не го чуваше. Проклето да е всичко, мислеше си безсилно. За какво? Е всичко това, ако свършва така? Не искам. Той сякаш бе погледнал, бе се гмурнал в преизподнята, в адската сяра и изплувал изгорен, покрит с пот. Ако разрешиш, аз все пак ще тръгвам, каза Тендис. Роберт го погледна. Очевидно, Тендис нищо не бе видял. Очевидно, отстрани всичко изглеждаше напълно обикновено, пристойно, нормално, никакво общо позеленяване, помътняване на взора и други признаци на кратковременна психопатия. Не ми харесва колата да е отключена, поясни Тендис. Всичко става. Да, разбира се, проговори Роберт небрежно. Върви. Аз ще се оправя. Ако нещо... Каза Тендис многозначително, поглеждайки към потенциалния противник, който отново разлистваше списание до телевизора. Разбира се, каза Роберт. Чао, рече Тендис и се отдалечи, стъпвайки безшумно по пътеката. Роберт застана пред прозореца сред палмите и наблюдаваше как Тендис бърше стъклата на колата, номера, покрива. По небето облаците тичаха неестествено бързо за декември, заплашително бързо, както понякога ги даваха на кино, и Роберт изведнъж измисли гатенка. Нямат нозе, а тичат бързо, що е то? Добра е, помисли си. Трябва да я подаря на сенсея. Когато това свърши, а то ще свърши, рано или късно, така или иначе. Гатенката се получи, но не беше истински въпрос. Чувстваше го. Поредният неистински въпрос. Празнословие. Фраза с въпросителна накрая. Впрочем никой никога не може да каже ще има ли полза от въпроса, или не. Трябва да се опита. Методът на пробата и грешката. Историческите проби и тъпи грешки. Той записа в паметта си, нямат нозе, а тичат бързо, що е то? За всеки случай. Бореше се с спомена, който изведнъж нахлу в съзнанието му, по чиста аналогия изпълзя от тинята на паметта като мрачно, уродливо животно.
Оказа се невъзможно да го игнорира и той внимателно си позволи да си спомни. Не изцяло. На абзаци. За да не си спомни нещо излишно. Непрекъснато се натъкваше на излишни неща и трескаво ги натикваше обратно в най-дълбокото. Обаждане фада, ето какво беше това. Господи, сенсеят никак не искаше да се обажда. Хвърляше кърчове, съскаше, злобееше, почти физически се измъчваше, но в края на краищата се обади, веднага стана фалшиво бодър, изпълнен с формален оптимизъм и измъчено съчувствие. А онзи вече умираше. Безнадеждно. От саркома на белите дробове. Роберт чуваше всичко това в слушалката, постоянното му дяволско задължение, да слуша в слушалката, ако няма отменящо разпореждане, дяволите да ги вземат тези порядки. Стени, миличък. Толкова се мъча. Толкова се мъча. Остави и забрави. Това не е наша работа. Такава разплата, стени. Слаб глас от димящия пъкъл. И видение, задимена, черна, затворена от всякъде стая. Черна кърпа върху нощната лампа. Безсмислено и безпощадно петно светлина върху чершафите. Задушно. Страх. Болка. Смърт. И хаотично тичащи като подплашени хлебарки безсмислени въпроси. Какво да остави, да забрави? За каква разплата? Каква е тази наша работа, не е наша работа? Дали сам сенсеят разбираше за какво иде реч? Изобщо чуваше ли? Мърмореше някакви жалостиви глупости. Дръж се, дръж се. Приятелю, трябва да се държиш, дръж се, моля те. За какво да се държи? И с какво? С какво да се държи? Не искам да мисля за това, каза си Роберт решително, но с тази му решителност нищо не се получаваше. Оказа се, че сега за нищо друго не може да мисли, жарка тъмнина, червените светлини на зениците и трескав шепот от миналото. С периферното си зрение улови някакво движение и се обърна. На прага на стаята стоеше сенсеят. В своя лирен нелеп костюм приличаше на избягал затворник или на застинало привидение. Бе зелен и блед. Потен, големи капки пот се стичаха по челото, по шията му, по плешивата му глава. Очите му не мигаха. Той не беше на себе си. Роберт направи крачка към него да го подкрепи за лакътя и да го доведе до креслото, но сенсеят отстрани дланта му, седна на дивана, поседя няколко секунди с изправен гръб, а после, сякаш нещо в него се скъса и рухна, както рухва умело взривена сграда, и лицето му веднага се сгърчи и изгуби израз. Не трябваше да идва тук, помисли си Роберт ожесточено. Извади флакончето с нитрокор, изсипа на дланта си три хапчета и му ги предложи, сенсеят като послушно дете изплези език, обложен, с пукнатини. Не трябваше да идва. За какъв дявол изобщо дойде? Каква полза от него тук? Само напразно си къса сърцето. Вражеският бодигард остави списанието извнимателен, дори съчувствен интерес започна да наблюдава ставащото. Само любопитни ни трябваха. Роберт направи крачка в страни, за да заслони сенсея с тялото си. Заслони го демонстративно и нагло, като искаш да гледаш, гледай ми задника. Той каза, че ще я изправи на крака, проговори неразбрано, сякаш с премръзнали устни сенсеят. Погледна Роберт с молба. Стани и върви. И тя ще тръгне. Аз не вярвам. Роберт мълчеше. Какво можеше да каже? Нищо не му идваше на ум. И тогава се обади вражеският телохранител. Трябва да се вярва. Каза той разгорещено. Трябва да се вярва. Щом го е казал той, значи трябва да се вярва. Сенсеят се обърна към него с цялото си тяло и отстрани Роберт, за да не му пречи. Без никаква деликатност. Като предмет от обстановката. Вие смятате това за възможно? Попита той с отчаяние. Не аз. Той така смята. Той при него очевидно беше с главни букви. Значи трябва да се вярва. Сенсеят изблее нещо в отговор, нещо жалостиво до неприличие, но Роберт вече не ги слушаше. В коридора се появи ново действащо лице от към лявото стълбище. Фигура, странно и в същото време страшно позната, но абсолютно неуместна тук, нисък човек с червено кафяво лице, проблясващо като огънче на лула, дребен, набит, уверен. Спря, гледайки към тях, и в същото време бавно и откровено си вдигаше ципа. Застрахователят. Ангелът на смъртта. Само неизвестно защо в лекарска престилка и дори с накривена хирургическа шапка. Какво прави той тук, помисли си Роберт, а в това време до застрахователя се появи още една бяла престилка, и още една, и още, в коридора се събра цял консилиум.
Взираха се почтително в онзи с червеното лице, всички до един бяха с папки под мишниците, с докторски слушалки на шиите, с бели шапки и почти всички с очила. Петима. Може би дори шестима. Ежедневната визитация с главния лекар начело, медицински отряд с специално предназначение. Застрахователят главният лекар завърши деликатната си процедура и на лицето му цъфна усмивка, която се стори на Роберт зловеща, въпреки че в действителност бе по-скоро иронична, а може би и дори приветлива. Приятелю мой! Провъзгласи главният лекар застрахователят с скърцащ, но висок и дори звучен глас. Каква свеща? Вадвам се да те видя. Виждайки го пред себе си, сенсеят току-що мърморещ нещо за силата на вярата или вярата в силата замълча и направи неуспешен опит да стане от дивана. Роберт пое протегнатата му напред ръка и му помогна да се изправи. Какво правите тук? Възкликна сенсеят, гледайки застрахователя почти с ужас. Как? Вие, тук? Аз имам намерение да купя това богоугодно заведение, обясни застрахователят, приближавайки се с усмивка, очевидно доброжелателна. Всъщност, аз вече го купих. Можеш да ме поздравиш, вече съм собственик. Поздравления, каза сенсеят, а видът му изразяваше пълно и безнадеждно неразбиране. Благодаря. Надявам се, че ме поздравя ваш искрено. Сенсеят издаде неопределен звук, а Роберт внезапно видя, че вражеският телохранител стои мирно и изпива застрахователя главния лекар, собственика, с предани очи. Настъпи нещо като класическа няма сцена, в каменилият се телохранител, замръзнали в почтителни пози лекари, сенсеят, нищо не разбиращ, а посредата благодушно и гадно усмихващ се човек с черно-червено лице, блестящо като огън на скъпа лула. И тогава вратата на стаята се отвори внезапно и в коридора излезе с количката си пъстрият инвалид. На рамото си държеше руло прозрачна тъкан, а количката буташе с гърбена вещица с землисто лице, полуотворена хлътнала уста и червени очи. Казвам ти, стани, провъзгласи инвалидът пронизително и ликуващо, сякаш изсвири в тръба. Вземи си постелята и си върви вкъщи. На всеки му да се въздаде според вярата му. Никой не успя да се опомни и никой не успя дори да се очуди, когато коленете на жената се подгънаха, тя вдигна страшното си лице с внезапно умрели очи и рухна на килима меко и безшумно, както умеят да падат опитните епилептици. Или алкохолици, загубили равновесие. Може би все пак ще запалиш. Попита Тенди внимателно. Не, ще се въздържа. Мисля, че той ще дойде сега. Роберт се стараеше да говори спокойно. Пред очите му бе Татяна Олеговна, как пада по гръб, обърнала към тавана мъртвото си лице. И тичащите към нея от всяка дебели престилки. И тревожните звънци все още звъняха в ушите, и нечленоразделният шум на множество гласове и пискливите неразбираеми заповеди, таразепам, инжекция, и страшният глас на застрахователя собственик, идиот космат, полудяли, кветен негвамотен. И над всичко това сухият непреклонен глас на сенсея, вървете в колата. Моля ви, в колата. Глас на командор, а краката му треперят, старчески тънки крака в тесни панталони на раиета. Лошо, а? Попита Тенди съчувствено. Да, промърмори Роберт. Ако знаех какво става с човек след смъртта, каза дълбокомислено Тенди, изобщо нямаше да живея. След смъртта с човек нищо не става. Всичко, което става след това, става с трупа му. Сигурно е така, каза Тендис. Не дай да философстваш. Не умееш. Нямам и намерение. Просто те отвличам от мрачните мисли. По най-добрия начин. Естествено. Как да се отвлечеш от неприятни мисли ли? Като си спомниш, че си смъртен. И нещата веднага застават на местата си. Появява се мащаб, разбираш ли? Разбирам. Само че, когато си представя, че бирата се състои от атоми, не ми се ще да я пия. Ето го, май идва. Пали. Запалил съм. Нали парното работи? Роберт не го слушаше. На обширното стълбище излезе и веднага се обгърна с ръце сенсеят. Не беше сам. Застрахователят собственик излезе заедно с него и те се спряха на най-горното стъпало, продължиха да разговарят. И двамата имаха лоша артикулация и отначало Роберт успя да прочете по устните им само странната фраза на собственика. Ще му отпуснеш края ли? Аз какво ти обещах? Тогава се обърна и Роберт вече не виждаше устата му, а сенсеят каза възмутено. А защо трябва да ви вярвам?
Какво толкова сте направили, че да ви вярвам? Собственикът отвърна нещо невидимо, обърна се в профил и заприлича на врана. Роберт си спомни как сенсеят го бе нарекал неотдавна, Лахезис звезда. Нарече го Лахезис. Тя умира, каза сенсеят. Хиляда пъти ви молих да направите нещо. Нищо не може да се направи. Тя вече умря. Смири се. Единственото, което може да се направи, е да й се върне разума. За няколко дни. Дори за час. Искам да се сбогувам. Ти не искаш това. Признай си. Вие сте просто парче ръждясало желязо, каза сенсеят. Мразя ви. Приемам. Това е твое право. Удари ме, ако искаш. Това би било противоестествено. Нищо, какво от това? Всичко, което се случва, е естествено. Звезда Лахезис, една от трите Мойри, богините на съдбата в древногръцката митология, бел. Прев. Сенсеят не отговори и известно време се гледаха мълчаливо в очите. Сега сенсеят ще го фрасне, помисли си Роберт с отмъстително удовлетворение. Тендис попита шепнешком. Кой е този? Лахезис, отвърна Роберт, усмихвайки се криво. Кой? Лахезис. Мойра. Мойра от мъжки пол. Клото преденишката на съдбата, Лахезис превежда човека през превратностите, а Тропос реже нишката. Тендис гледаше с неподвижни очи. Да не лъжеш. Каза той почти жално. Не зная, каза Роберт честно. Лъжеш, мамка му. Мойрите са жени, нали? Така е било в Древна Гърция. У нас, в Русия, са мъже. Както виждаш. Страшна работа, каза Тендис. Всички ще станем такива, отвърна Роберт. Почакай, не ми пречи. Старците отново заговориха, но сега вече изобщо не се разбираше за какво. Вие напразно ме изпитвате, казваше сенсеят. Аз няма да работя с вашето протеже. И защо? Сто пъти ви обясних, че не работя с особи от женски пол. Обърни внимание, че аз мога да ти кажа същото. Дума по дума. Вие сте просто парче ръждясало желязо, повтори сенсеят с схванати устни. Мразя ви. Благодаря. Това е чест за мен. Но мен са ме мразили и по-опасни хора. Червено-черното му лице светеше от самодоволство, а на лицето на сенсея имаше не само омраза, а и страх. Какво ставаше? Сенсеят никога, от никого и от нищо не се страхуваше. За какво протеже ставаше дума? И тогава той разбра, злобното момиченце. Ето за кого говорят сега. Пак. За трети път вече. А на сутринта тя отново се усмихваше пред прозорчето си както винаги. Ръката й над цветето се извиваше и от лейката отново се лееше вода. Този дявол с черно лице иска да пусне в света все лековащото зло, а сенсеят не иска. Сенсеят се страхува. Просто се страхува и край. А черномуцу не стата свиня го шантажира. Той видя как старците се сбогуват с поклони, старомодно вежливо, с достоинство, дяволски прилично. Видя думите на Лахезис, аз продължавам да чакам отговор. И думите на сенсея, вече ви отговорих. Да не сте посмели да ме мъчите. Или нещо от този род, устните му отново сякаш замръзнаха, схванаха се. Роберт изскочи от колата, подкрепи сенсея още на стълбите, доведе го до автомобила и му помогна да седне отзад. Нищо, нищо, повтаряше неясно сенсеят. Всичко е наред. Аз мога. Напълно. Роберт закопча колана му, седна до Тендис, закопча и своя и каза, да тръгваме. Тендис внимателно и плавно обърна колата. Лахезис все още стоеше пред входа, страшното му лице чернееше на фона на снежните възглавници, залепнали по стените на сградата. Той махаше вяло с ръка също като другаря Сталин от мавзолея. На кого са нужни тези ваши световни проблеми, раздразнено мислеше Роберт, обръщайки се към застрахователя собственик, Лахезис. Оставете света на мира и се заловете за собствените си проблеми. И веднага на всички ще им олекне. Той разбираше, че сенсеят за нищо на света няма да се съгласи с това просто разсъждение. Този прекалено неудачно скроен свят не даваше мира на сенсея и той не можеше просто да живее в него, без да се опитва да го промени. Но на сенсея му вярвам. А на Лахезис не. Върви по дяволите, неприятно старче. Изобщо не вярвам на онези, които претендират да ме превеждат през превратностите на съдбата. Оставете ме насаме с моята съдба и ние все някак ще се разберем. В края на краищата аз също съм съгласен да ме управляват, но при условие, че не забелязвам това управление. Разбираше, че се перчи. Изобщо не бе способен да се разбере насаме с съдбата си. И никой от нас не е способен, помисли си.
Дори Тендис психократ. Сенсеят веднъж каза с горчивина в отговор на някакъв глупав упрек. Аз сега всичко прави лошо. Аз дори лошо спя. Това се отнася и за всички нас. Всички ние особено лошо се разпореждаме с съдбата си. Дори изобщо не се разпореждаме с нея. Съвсем. Дилетанти. Нито капчица професионализъм. Внезапно сенсеят заговори и гласът му бе рязък и непознат. Кога е записано за сеанс, момчето? Попита той. Утре, каза Роберт. В 10 сутринта. Помня, че е в 10 сутринта. А не може ли да дойде днес? Сега? Не зная. Няма време, Роберт. Време няма. Обадете се. Уредете го. Излъжете нещо. Да дойде след 2 часа. Дори по-добре след час. След час ще сме се прибрали, нали, Тендис? След 2, късо отговори Тендис. Отлично. Нека да е след 2 часа. Излъжете нещо, ако се налага. Добре, каза Роберт и извади мобилния си телефон. Ще се опитам. Излъжете нещо, посъветва го за трети път сенсеят. Кажете, че сме открили нови и важни обстоятелства. Ще излъжа, обеща Роберт, набирайки номера. Не се безпокойте, сенсей. Времето е абсолютно недостатъчно, каза сенсеят с някакво отчаяние. Облегна се назад, положи ръце на коленете си, но веднага отново се прегърби, почти увисвайки на колана. Абсолютно, повтори той. Абсолютно недостатъчно. 3.10.2002.